608 са новите български студенти, а чужестранните са над 50. Поздравявам ви за избора да се учите именно тук, в едно учебно заведение с дългогодишна история, свързана с много традиции, както във военното, така и в морското висше образование. Академична лекция пред курсантите изнесе командирът на военноморските ни сили, контр-адмирал Митко Петев. Нека да имате повече удовлетворение от тежката преподавателска дейност, която извършвате. Нека вашият огън на любов към морето да бъде така силен, защото изкрити от него да могат да запалят много останали хиляди такива огньове. Общият брой на курсантите в училището е 100, а студентите са около 2700. Очакват се около 100 магистри. Те се обучават в две специалности – корабоводене и корабни машини и механизми.